не. Това. Да. Така, да видим кое да изключиш. Мразя да сте на български, нали осъзнаваш? Да. Добре, после ще ти го оправям. Не. Са лагили. Оф. По-гладко ли ти върви? Малко не знам. Тук не спавам много лаги, тук се оправя. Ако ми е станало с къщата, бе. What the fuck? Да. Ако разбера кой няма да стане жив. Това ПП сървър ли е, бе? Да. Да си сложа ли си, да си сложа ли тази броня? Да знам, сега ако ги е сложа. Ама ти защо не си сложил Фендър чест? Флай. Деба, махнали се го. Имаше безплатен флай. Ама ако имало безплатен флай, то е било за малко. Да знам. Лък. Портал, тук не съм влизал. Warp Nether. Тук ще сцепи малко. Прайс. Да се събера малко. Сега ти умреш. Не знам. Зато не имаше смисъл. Аз съм препоен, какво се опитвам да копам. Опаша главата си. Тук на Дудли му падна. Нема опитвам, Нема опитвам. What? Не мога да го себиш. Не мога да се себиш, трябва да изхвърлиш нещо. Да, верно, тъп съм. Кожата не ми трябва, поважен ми е. Маму, как ще ги да падна? Какашка! Боинг! Боинги! Какашката Боинг! А сега Боинг може да падне. Боинг! Боинче, да си Боинг. Как да го засяга лавата? Боинг, тук горе съм. Я вим по тази кокошка. Боинг, роднините ти мрът. Точно го правя. Боинг, роднините ти мрът. Родният роднините му се самоуби. Сега изчезвам. Боинг, роднини, имаш мъртви роднини вече. Следващите като мине на 1-8 денката. Знам. Доби. И те вече ги нема. Аз пиша. Дейл Академия имах един хом в една гъба. Ама вече гъбата я няма, че и нея ми огрифиха. Гъбата ти е пълна помия. Човек, ще остави важните ми Фендър честа си. Пълен бе, човек. Аре да видим дали ти е пълен, бе. Какъв е този блок, бе? Диамантен блок. Дева, нямам нищо в света. Аз не съм най-добре да се фърла от тук. Или отварям на някой ларп. Това не е ли златен блок? Да, така се очудих. Фишинг, нямам. Джъмп. Лъгън да се оправи най-сетне. Кое? Стига бе. То тъп лъг. Откъде си джъмп, откъде се почваше? От тук. Отвори опциите! Дай бе, чакай. Бах ти, то лък не може да търпи. Чуеше как го джъмпа. Бах ти! Това го мрази, аз съм компютър. Шет! Виж, като лаги не мога ма оцелят. Опа. Експириенс.
Дуби. Така. Дека ще Не малко... ти откри си опциите. О, стига, бе. Опции. Видиш ли, това двете най-отдолу. Двете най-отдолу неща. Да. Всичките са на 0. Всичко на 0. Това на 0! Това не ти трябва. Това на 0. Добре, значи готово натискаш. И сега трябва да ти се фиксне лага по принцип. Добре, ми началото- заби. Чакай. Прави са. Лаги ли ти вече? Не. Абе по-малко ти лаги. Абе и не ми лаги, човек. Сега не е много по-добре от преди. От преди не може да мръдна. Това лево арт в такова. Искам да се отдава. Ама що пише арт джъмп, бе? Аз съм много тъпа, съм до него. Джайл, джъмп, евент 2, вариант. Репайер. Не ми страва. О, плаш. Ходи ми са на плажа. Доби. Ето. Какъв е този плаш? О, супер плаш. О, супер ми е. Още малко. Чей да се отдава, защото съм да сплава водата. Се отдава. Пичко, пайш. Спиш ли? Ехо, спиш ли, бе, пич? Какой ти, бе? Пи, след бедрока. Играчки! О, чакай малко да поспа. Пич, нивей върху мене. Ще стане опасно. Ако е върху мене... О, защо пак съм да спа във водата? Аз съм Хасан от Бетовград. О, помярай коста. Скамака. О, ти добре. О, ще си взема. Мерси за 4 смарагда. Мерси. И аз може. Ти пък ко подаш. И аз искам да те подаш. 4 мерада за говежда пържол. Ти ли си болен, бе, пич? А той е... О, и то е болен. Само ето не е болен. Няма да го видим то дали е болен. Аз то го гледах, ми даде добра оферта. Още ли, бе? Ти не си болен, бе? Често. Ето как ти често ме препълен. Често тия мангалски с препълнени с шибани айтеми. Знам. Често трябва да се с хубави айтеми, бе. Аз съм Хасан от Бутългът. Доби. О, деба, искам едно PvP някой. Дай го биш изкети ми тия. И в полара. Деба, нямам място къде си фърла айтемите. Аз нали в този съдър повече няма игра. Бижай протеста и схвали тъпите, бе! О, верно. Дъп. О, не. Има... О, деба, всичко махам. Ко ми падне махам. И смарагата шамана. О, диамантен е бол. Кварцов, атата. О, бе всичко бе тах. Значи сега бронята туп. Аз имах 4 лега, ма ги изядох. И се чуда къде съм ми лега, останал ми един. Абе, Дени, човек прибери бронята в Ender Chest. Идям. Аз съм Хасан от... О, аз топана са кирка. Да не се бие с кирка, бе. С това излизай, това махам, това махам, това махам, това слагам, това махам, това махам.
Господи Боже! Защо бях помислил? Защо моите бащи виконих с бъдвакс? Това не трябва да се случва. Хич не трябва да се случва. Абе, как се качих тук? Да сега не съм се качих. Ай, това за първи път, това с зомби наистина май сплаши. Хасане, копаш! Хасана Саудави! Хасан не идва ме, Хасан искам да те звада. Хасан да е добре да се. Хасан е... Так, Хасан, той иска да ма заде. Така, край на смешките. Сега ще правим едно PvP с някакви... А, то всички избегаха, бе. Абе, останаха хасанчетата. Ги хасаните, отивам при тех. Хасане. Добър ден, искате ли едно PvP? Кома гледаш? Искаш ли, а? Ти искаш ли, а? Вие са много тип. О, Хасана! Хасан иска да има. Ама аз тогава, аз искам там. Ела отвънка да го отепа. Тъпи. Чакай. Ето Хасан, къде бех върху него ма удари. Ето Хасан, че ще ма удари, къде бех върху него. Абе, Хасан ти краде тока ми, Хасан! Аз съм Хасан, ма бута в гърд и ще тегла тока. Хасане! Бак... Напомниш как вика. Аз съм Батман! Аз съм Хасан Батмане! Аз съм Батмаксин! Батмаксин! Как почва врещи? Батмаксин! Гъсна тука ми, Офаре бе, тия страхливти ли са, бе? Да, бъзливци, защото са те видяли, че си легендарка. Де го знам. Аз имах 4. Аре бе, тапанк. Аре бе, аре бе, нали да чакам? О, ето го, Боинг, съседа му. Банк. Ти се подиграваме на твоя кокоши скин. Не, разикам се. Това е най-якият скин в Майнкрафт. Знам. Който каза, че на... ми Хасан, че в дева тя иска PvP, затова беше... Тихо бе! Който каза, че на Боинг скина е тъп, ще го убия. Абе, спирам клипа, беше тъпотия, защото никой не иска да бие. Който че на Боинг скина му як му дам петоле. Чао!